Добро утро с По света у нас в 9 сутринта. 5 преместваеми обекта на булевард Академик Иван Гешов в района болница Свети Иван Рилски са проверени от екип на столичната община. До проверката се стигна след фаталния инцидент в неделя, когато огонен кабел уби 16-годишно момче на тротуара. Два от обектите са на терена на болница Свети Иван Рилски и 3 на тротуара пред нея. За павилионите във двора на болницата са сключени договори от ръководството на лечебното заведение през 2016 година. Документи за поставянето и въвеждането им в експлоатация не са установени. За начина на захранване на двата обекта с електричество липсват проекти и разрешения, като те са изцяло незаконни. Трите обекта на тротуара са поставени след процедури, проведени от район Триадица. И при трите са открити нарушения в разрешенията за поставяне, издадени от района в несъответствие с одобрените схеми. От районната администрация не са одобрени проекти за електрозахранване на обектите, съобщават от столичната община. Проверката продължава и днес. Масовата вакцинация може да започне следващия месец, казва в сутрешния блок доктор Николай Брънзалов от Националния оперативен щаб. Организацията на процес е един от най-трудните етапи, защото до голяма степен зависи от дисциплината на пациента. Имунизацията ще започне в началото на месец март и в малките населени места. Личните лекари казват обаче, че все още има много неизвестни, на които чакат отговори. Въпросът е, че има доста неизвестни и ние чакаме инструкции за това каква ще бъде логистиката на нещата от РЗИ. Как ще бъдат доставени ваксините, с кои ваксини ще бъдем зареждани, тъй като това са част от въпросите на нашите пациенти. Обещана ни е помощ с логистика и доставки по места на колегите на ваксини, с които и те да могат да започнат. Британският премиер призова за глобален договор в борбата срещу COVID-19. Борис Джонсън настоява за пълна прозрачност в действията на държавите по отношение на пандемията. Освен обмена информация между държавите, британският премиер предлага да се въведе и система за ранно предупреждение за опасност от епидемии. Предложението ще бъде обсъдено на започващата в петък онлайн среща на върха на G7. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел вече приветства в Твитър инициативата на Борис Джонсън. С огромни загуби завършва карнавала в Венеция. Заради пандемията той се празнува виртуално. Под 10% от хотелите в града са отворени, но са почти празни. В магазините също няма посетители. Почти всички поръчки са по интернет. Миналата година карнавалът приключи 2 дни по-рано заради епидемията. Загубата за местната икономика се изчислява на около 70 милиона. Арктически студ скова Тексас. Президентът Джо Байден обяви извънредно положение в щата. Температурите там варират от минус 2 до минус 22 градуса. Мразовитото време остави над 4 милиона души без ток. Заради повишеното потребление, електричеството се спира на ротационен принцип. Студът засегна и петролния сектор. Заради минусовите температури, рафинериите в Тексас затвориха. Студената вълна продължава и на юг и вече обхваща части от Мексико. И на финал Григор Димитров отпадна в четвъртфиналите на открито първенство на Австралия по тенис, след като получи травма. Подробно се очаквайте в обедната ни емисия По света у нас. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.